Aqui, morda. Da, é? Živo? Bre. O vas mais rico que o Zé, né, caminhão? Não, espera só uma marra. Някакво такова извънземно. Върти се и гледа човек. Жрутка работа е това. Гланце. Видим с кой си странно на какво не може. На 2000 година, разбира се, на 16. Оле, 2000 година на 16. Да, по 2000 година са някакви лапки. 2000 година. А защо да е гадно, бе? Ние кой знае па на какво му приличаме на него? Тук е кола спокойно ромоли водата. Ами, аз съм тук на местно смесите към края. Смесите, черния съм в края пак. Ами, не знам, ще пробвам да се приближа към тази била, пък ако не, ще се обаря да дойде до мазе. Ами, това е на 20 метра. Майто те издърка. Ами, а не, аз ще пробвам е сега, ще стигне и ще видим. За какво цели? С някаква тиня, ако сега загрипва. Не тиня, че... Водеца е. А, ей, попови лоджи. Това е, ще се обаря, ако не мога. Ще видим. Ето за ефекта. Седно, бали дръжки. Ма те са събрали поповите лъжички и ви гледат, забелязвате ли там? Гледат ли ми? Да, бе. Някакви фенове. Айде.